Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини на 16 февруари, четвъртък, в първата минута. Ето и по-важното за деня накратко. Останете с нас. Положен беше основният камък на новоизграждащия се храм Свето Възкресение Господне, село Драката, община Струмяни. Подготовката на гробищен парк в Петрич за задушница в събота започна от днес. Община Сандански ще отбележи годишнината от гибелта на българският апостол на свободата. Час по родолюбие утре Левския с нас организира общински детски комплекс Петрич. Поредно информационно табло за туристически маршрут, този път започващ от село Яворница, е ремонтирано. Вчера не играхме добре и това се отрази на резултата, коментар на треньора на ОФК Вихрен Сандански Ивайло Василев. В село Драката днес беше положен основният камък на новоизграждащия се храм Свето Възкресение Господне. Преди около една година беше направена и първата копка за строителството на черквата в селото. Днес негово високо преосвещенство Неврокопския митрополит Серафим положи основния камък на църква, която предстои да бъде изградена в село Драката. Полагането на камъка бе предшествено от света литургия, която бе отслужена в храм Свети Пророк Илия в съседно село. С голямо вълнение жителите на село Драката са очаквали днешния ден и полагането на основния камък, тъй като в селото до сега не е имало храм. Много време го чакаме и с удоволствие. И хората са благодарни, че това нещо се случи от толкова години. И предполагам, че до една година ще го направим. Кога ще започне строителството? Еми, сигурно ще утре, защото арматура, това на всичко е тук на лице. И сигурно ще стартира. Храмът, който се изгражда, ще се казва Свето Възкресение Христово. Още преди една година, когато бе направена и първата копка на мястото, е имало хора, които са искали да помогнат с дарение. С помощ при построяването ще се включи и община Струмяни, както и Общинския съвет. Наистина, това ще бъде един проект, който жителите на село Драката ще оценят, ще даде нова надежда и вяра. С оглед на това, че в това село има и много деца, които са бъдещето на селото и община Струмяни. Още един път искам да ви благодаря за подкрепата, да благодаря и на строителя, който през цялото време също работеше на този проект, подготовката и разбира се за това, което до момента се е случило. Днес дойде и основният ден, в който да продължим с полагането на основния камък за изграждането на храма. И искрено се радвам, че това ще бъде няколко седмици преди празника за Възкресение Христово. Георги Филов подари на църквата икона, която един ден ще бъде поставена в храма и на нея ще се молят жителите и гостите на селото. Това е името на храмовия празник, един вид патрона. Значи до сега, като нямаше черква, само си имаха си хората празник на Великден, но нямаха икона. Идеята е след дарението на тази икона, когато идват да си вземат сготвения корбан, да мине всеки край иконата, кой каквото обича, кой с какви средства разполага да ги остави и по този начин ще почне да събират и дарения. Важното е да се тръгне веднъж. След като имат хората голямо желание и ще се направи тази черква, значи ще има спонсори, общината ще помогне с каквото може, населението ще се включи с средства, с труд и така нататък, за накрая да кажем всичко това да се увенчае с едно добро завършване на черквата. На полагането на основния камък присъстваха много учителите на селото и с общи молитви си пожелаха в най-скоро време той да бъде готов. Благославя се този камък чрез поръсването с тази светена вода за непоклатна основа на храма, изграждан в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Основният камък – една важна част от благославянето на началото и основополагането на един храм. С Божия помощ
се надяваме строителството да започне и да върви безпрепятствено. Молитвите, които отправихме, бяха именно в тази насока. Бог да укрепи ръцете на строителите, за да могат с помощта на ангела пазител, когото призоваваме да бъде заедно с тях, да изградят бързо този храм, който всички вие тук очаквате и ние, разбира се, заедно с вас, за да можем да го украсим след това по според каноните, според правилата на църквата и да го осветим, да радостта ни от новия храм да бъде пълна, защото всеки нов храм, особено пък с такова посвещение на Възкресението Христово, означава радост за едно населено място, за всички хора, които живеят в близост и околността на този храм, в случая цялото село. Тук съм дележил. Дай малко назам. Айде. Идеално. Да. Подготовката на гробищен парк в Петрич за задушница в събота започна от днес сутринта. Събират се растителни и други отпадъци на територията на обекта. Включително и в новите сектори има достатъчно съдове за смет, а в самия ден на задушница от общинската фирма Обредна дейност ще раздават отново на желаещите чували и ръкавици за почистване на гробните места. Техника влезе от днес рано сутринта в гробищен парк Петрич за почистване на основните и второстепенни алеи преди първата за годината задушница. По информация на управителя на общинската фирма Обредна дейност Мария Косимитрева, това се извършва успоредно с регулярната работа всяка седмица на работниците в гробищния парк за поддържане на алеите около гробните места. Достатъчно са съдовете за отпадъци, в това число и за растителни, разположени в периметъра на отделните сектори. Техниката, разбира се, както за всяка друга задушница, така и за първата задушница в тази година е осигурена от община Петрич, тъй като регулярно служителите на Обредна дейност почистват проходимите алеи в гробищния парк, първостепенни и второстепенни, и депонираме в едно наше депо сметта, която събираме регулярно, но за всяка задушница се извозва с тежка техника събрания боклук към сметището на град Петрич. Разбира се, гражданите, за съжаление, твърде често не се съобразяват с това да изхвърлят боклука на указаните за това места. Все още липсва култура за използването на кафявите контейнери за растителни отпадъци, които всяка седмица идват младежите от компостиращата инсталация и събират сметта от тези контейнери, включително и тази сутрин, за да освободиме сега за предстоящия ден, който почитаме мъртвите. Всички кафяви контейнери тази сутрин бяха освободени от отпадъците, за да може всички растителни отпадъци, сухите цветя, листа, треви, които се събират, да се депонират от гражданите в кафявите контейнери. Също така и хартия и картонени отпадъци трябва да отбележим, защото ги изхвърлят между гробовете и, за съжаление, в самите сектори се образуват едни нерегламентирани малки депа, които за нас е трудно да обслужим като почистване. И вземайки пример от развити европейски държави, без да споменаваме имена, можем да последваме примера да не вдигаме този боклук, за да се научат хората, че боклука трябва да бъде поставен в определените за това места. Има достатъчно контейнери. Как да ви питам, предвид новите сектори, които са в гробищния? Знаете ли, ако имаме съвест, дори един контейнер би бил достатъчен. Много пъти сме казвали, че осигуряваме напълно безплатно ръкавици, черни найлонови чували и турби, за да могат хората, когато почистват, изваждайки на алеята боклука, да го поставят в такава турба. За нас ще бъде много по-лесно да събираме и ще опазваме, разбира се, и околните гробове, защото това е обща грижа и защото на това място всеки трябва да влиза с наведена глава и да прави всичко необходимо, за да почувства душевен и, разбира се, чисто естетически мир. Пропускателният режим в самия ден, 18 февруари, ще бъде ли променен?
Както винаги, на този ден няма да допускаме автомобили, с изключение на хора, които са трудно подвижни и не могат сами да влязат в гробищния парк. Това съобразяват ли се хората или има препирни с хората, които охраняват пък? Понякога се получават конфликти, защото хората са свикнали да влизат с автомобилите до самия гроб, без да се съобразяват с това, че затрудняват движението, още повече, че на такъв ден, в който се получава едно в определени часове от деня множество от хора, затруднени са дори пешеходно да се разминават хората, защото... А днес остана затворен за достъп на моторни превозни средства гробищният парк във връзка с работата на техниката в района. Мария Косимитрева напомни, че има достатъчно локални паркинги около гробището, където може да се оставят автомобилите, за да бъдат по-близо хората до гробните места, към които отиват. С нощи около 19 часа и 15 минути на кръстовище между улиците Свобода и Дунав в Петрич лек автомобил, управляван от 36-годишен водач, блъска на пътното платно, неправилно пресичащ 72-годишен пешеходец. В резултат на инцидента пешеходецът е пострадал с фрактури на 3 ребра. Пробите за наличие на алкохол в издишания въздух на водача са дали отрицателен резултат, уточняват от полицията. Община Сандански ще отбележи подобаващо годишнината от гибелта на Апостола с редица прояви в дните 17, 18 и 19 февруари. Едно от тези събития е награждаването на участниците в конкурса 150 години безсмъртие, организиран от Общината. Три дни и с три събития Община Сандански ще отбележи 150-та годишнина от смъртта на Васил Левски. За програмата на 19 февруари и предхождащите я събития пред нас разказа Валентина Илиева, младши експерт отдел култура. През месец януари всъщност обявихме нашия конкурс на тема 150 години безсмъртие. Вчера нашата компетентна комисия всъщност класира печелившите участници и те ще бъдат наградени утре, т.е. в петък на 17 февруари в художествената галерия в Дома на културата. Следващото мероприятие, което сме подготвили, ще бъде в събота на 18. Ще имаме театрална постановка «Времето е в нас и ние сме във времето». Тя ще бъде с ход свободен за всички граждани, които искат да я посетят. И актьорския състав е наистина впечатляващ. Актьори като Ники Сотиров, Елена Петрова и Вайло Захариев ще гостуват в Сандански и ще бъде достъпно за всички граждани и гости на общината. А на 19 в неделя ще положим венци и цветя в памет на загиналия герой с церемония възпоменателна на паметника на Левски от 11 часа. Казахте, че утре ще се проведе награждаването. Имаше ли голям интерес от учениците? Включиха ли се в така конкурса, който бяхте обявили? Да, смеем да кажем, че имаме близо 100 участници от цялата община, разделени в трите категории. Не им беше лесно на журито да отсее победителите, но така определено имаше доста ученици, които се открояваха от другите и наистина мислим, че се получи един много добър и стойностен конкурс. В организирания от Община Сандански конкурс 150 години безсмъртие най-много участници е имало в категорията от 1 до 4 клас с рецитал. За победителите са подготвени специални и парични награди за първите три места във всяка категория. Час по безсмъртие утре в Общински детски комплекс Петрич под надслов Левски е с нас. Поводът 150 години от обесването на Апостола на свободата. Подготовката за този час по безсмъртие е в ход от един месец насам под ръководството на ръководителя на клуб Родолюбие Анна Гегова. С нея ви срещаме в следващите минути. Часът по родолюбие Левски е с нас ще започне утре 17 февруари петък от 17.30 часа в залата на Младежки дом Петрич. Там възпитаниците на Ани Гегов от клуб Родолюбие при Общински детски комплекс ще представят по интересен и различен начин факти от живота на Апостола, негови вдъхновяващи мисли, пазени и повтарени до днес, както и посланията, които идват с тях към всяко ново поколение българи. И наистина 150 години безсмъртие. Часа по безсмъртие ще се проведе в навечерието на годишнината от смъртта на Левски. Това ще бъде на 17 в концертната зала от 17.30.
Ще покажем на всички гости, наши приятели и родители, колко много знаем за Левски и колко много децата обичат Левски и искат да приличат на Левски. Почти цял месец се подготвяме за две състезания. Първото състезание, състезанието Лъвски скок. Децата ще бъдат предрешени като Левски, ще бъдат облечени в униформи, подобно на Левски от неговия четнически период, ще маршируват, ще казват цитати на Левски и ще скачат като Левски. Ще се преобразят в образа на Левски, да, на апостола. Ще имаме състезание Лъвски скок и ще получат титлата Левски. Това е за по-малките деца. За по-голямите деца сме подготвили викторина. Във викторината ще вземат участие три отбора, като те ще мерят знания помежду си, колко много са научили за живота и делото на Левски. Ще решават пъзели, ще редят пъзели, ще решават кръстословици и ще разпознават фото си и живота и делото на Левски. Освен това сме подготвили, разбира се, няма да минем и без стихотворения за Левски. Друго, което ще бъде изненада, ще има много изненади както за участниците, така и за гостите на нашето възпоменание за Левски. И ще се опитаме по този начин, ще покажем, че наистина Левски е в нас, Левски е с нас и ние ще го помним и ще го носим в сърцата си завинаги, докато ни има, защото Левски е безсмъртен. Честваме 150 години безсмъртие, а не 150 години от смъртта на Левски. Има огромна отговорност от страна на децата при подготовката на събития, свързани особено с знаменателната личност на апостола. Категорична е госпожа Гегова в отговор на наш въпрос. Разбира се, каним ви да присъствате и да се уверите в това. Особено малките с голям ентусиазъм се предрешават като Левски и рецитират неговите крилати мисли с патос, наистина мислийки си, че нали, по този начин се доближават точно до образа на Левски. Поредно информационно табло за атрактивен туристически маршрут в планина Беласица е ремонтирано. Това уточняват в информация от дирекцията на Природен парк Беласица. Служители от дирекцията на Природен парк Беласица към Изпълнителна агенция по горите ремонтираха информационно табло, разположено по туристически маршрут Пеперудите и Цветята на Беласица. Началото на пътеката е от центъра на село Яворница, където е поставено първото табло с карта за маршрута. Неговата продължителност е приблизително 1 час и 20 минути, а дължината в двете посоки 2 км и 800 метра. Следва се синя туристическа маркировка, която води до Яворнишкия водопад. По време на приятната разходка ще научите как да разпознавате някои дневни пеперуди и цветни растения. Богатството на пеперуди и растения в Беласица е удивително. Могат да се наблюдават над 80% от видовете дневни пеперуди и 40% от растенията, които се срещат изобщо в страната. По пътя на туристите помагат още 4 информационни табла. Темите на таблата са жизненият цикъл при пеперудите, пеперудите и цветята на открито, в храсталаците и в гората. Приятни мигове в планината над Петрич и нека заедно опазим изграденото, пожелават и апелират от дирекцията на Природен парк Беласица. Вчера не играхме добре и това се отрази на резултата. Коментар на старши треньора на ОФК Вихрен Сандански Ивайло Василев относно мача игран с ЦСКА София 2. В интервюто той сподели още за допуснати грешки при тази среща, както и за подготовката на отбора за предстоящото първо домакинство. Вихрен Сандански вчера изигра първия си официален матч в пролетния дял на Югозападната трета лига. Санданският тим гостува в София на втория отбор на ЦСКА, но загуби матча с резултат 2-0 за дублиращия отбор на ЦСКА. Равносметката за играта на тима днес пред нас направи треньорът Ивайло Василев. Когато има негативни резултати, да поемаме и някаква отговорност. Най-голямата, разбира се, е на моите плещи и аз я поемам. Отборът не изигра въобще добър двубой, нищо, което до този момент показахме в контролните срещи,
Не го показахме във вчерашната среща, което е много лошо и трябва да извадим минусите от тези неща и наистина облика на отбора да се върне и да бъде по коренно различен начин. Ако тръгнем да се оправдаваме с липса на късмет, с тези клиширани неща и така нататък, мисля, че няма никакъв смисъл и аз не съм от тези треньори. Най-голямата отговорност, пак казваме, върху мен и ще направя всичко възможно отбора да се върне на победния път още в следващата среща, която е след два дена. Да, точно така. В събота приемате домакинство. Кажете ни как се подготвяте за този матч? Първо, за огромно съжаление, сега има едно минорно настроение. Едно напрежение, знаете, във всеки един отбор е така, когато се загуби. И то важен двубой за отбор като нас, който търси някаква цел, който иска някакво развитие и така нататък. Ще поговоря в утрешния ден с футболистите, така да им дам пълната подкрепа и мобилизация, защото ние сме хората, които можем да върнем усмивките на феновете, на ръководството и да излезем от тази ситуация. Това е самата истина. Няма друг кой да ни помогне, тъй че изцяло зависи само единствено от нас. Определихте ли състава за мача? За мача са си митлили? Прекалено рано е. Още искам да анализираме грешките от продукцията, която сътворихме във вчерашния ден, да видим и състоянието на футболистите и чак тогава ще почнем вече да се проектираме за срещата в събота. Кои са следващите мачове след този в събота? Следващото е гостуване на Рилски спортист в Самоков. Също важен двубой, но като цяло аз... преди вчерашния матч, който така се яви първи официален, нали, за тази календарна година, аз им казах на футболистите, че ние от тук нататък имаме само единствено финали. Ние нямаме двубои, в които можем да позволим лукса, да подценим, да се разхождаме, да не искаме и така нататък. И за огромно съжаление, още първата среща не я изиграхме както трябва. Очаква се съвсем скоро да започне подмяната на тревната настилка на стадиона на Вихрен. Плановано е да започне през месец март, а през този период отборът ще играе домакинските си мачове на стадиона в село Микрево, община Струмяни. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква над страната през следващите 4 дни. Петък ни очакват предпролетни температури. Сутрин на много места положителни, а след обяд между 13 и 18 градуса. Ще духа слаб западен вятър. В събота през страната ще премине атмосферен фронт. Минималните температури ще се повишат, а дневните слабо ще се понижат в сравнение с тези от петък, но ще останат високи, предимно над 10 градуса. Вятърът от северо-запад ще се усили и ще бъде силен в почти цялата страна, освен на юго-запад, а в Дунавската равнина ще бъде и временно бурен. На места ще превали дъжд, само по високите части на планините – сняг. В неделя вятърът ще отслабне, а температурите през деня слабо ще се повишат и ще достигнат нива от 7 до 12 градуса. Така в събитие видяхме по-важното от 16 февруари. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад. С още новини от Петрич и Сандански ще се видим отново утре.